Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. На живо. Добро утро, Северозапад продължава. Гледате ни по RMTV, както и в социалните мрежи. Сега продължаваме на тема политика в навечерието на предизборната кампания. Политическа партия Български глас се включва в предизборната надпревара. На пряката ни линия са председателят на формацията Георги Попов и кандидатът за депутат от Видин Едуард Ненков. Здравейте! Здравейте! Радвам се да ви видя, макар и онлайн. Нека да започнем така. Какво ви мотивира да се включите в... мисля, че доста така напрегната кампания се очаква. Здравейте и добро утро на уважаемите зрители. Какво ни мотивира? Мотивира ни това, че нашата партия смее да твърди и да застане като гласа на българския народ. Защото в последния парламент се оказа, че българския народ не е чут. В последния парламент се направиха безпринципни сглобки, 49-то Народно събрание, безпринципни сглобки, гласуваше се безпринципно, за да се обслужат чужди посолства и чужди интереси. Нито една от политическите партии не постави на дневен ред злободневните теми, темите, които ги интересуват българските граждани. Обслужваха се олигархични интереси, обслужваха се интересите на посолствата, но не и интересите на обикновения български граждани. Български глас е вестник, който Любен Каравелов е създал през 1887 година, за да се чуе гласа на обикновения български граждани. Такава е идеята и на нашата партия. Ние тук се събрахме хора, които са били в Възраждане, хора, които са били в ИТН, хора, които искаме да работиме за хората, в смисъл такъв, обикаляйки по време на предизборна кампания, срещайки се с хората, ние им обещаваме, че ще застанем плътно за тях и ще защитим тяхните интереси. От опит видях, че в Народното събрание, в което бях, не ми се даде такава възможност и не изпълних нито едно от обещанията, които бях дал към обикновените български граждани. То всичките сме обикновени, няма необикновени. И поради тази причина, без скандали, без каквото и да било, решихме с приятели да направим нова партия с съмишленици, която партия да работи прагматично, да работи на терен, не да говорим популистки, а да работим популистки. Затова Господин Попов, какво имате предвид, като казахте, не ни се даде възможност да направим това, за което отидохме? Първо, не се случиха сглобките, които явно е трябвало да се случат тогава, и живота на тези парламенти беше много кратък. Никой не ни пита нас защо сме влезли, какви са идеите, които защитаваме, просто не се разбраха и парламентите приключиха. Така че в 3 месеца на втория парламент, в който бях, аз не съм направил нито един парламентарен контрол. Знаете, че това е оръжието на народния представител. Ти имаш единствено, чрез парламентарен контрол можеш да решаваш проблемите на хората от областта, от която си издигнат. Нямахме такава възможност. Малко ни беше времето, най-малко. Второ, ни занимаваха с всевъзможни други въпроси, геополитически. Не, че не са важни, те са важни. Занимаваха ни с това дали хуманно се избиват норките. И това е много важно. Хубаво е да се избиват хуманно норките. Но не ни занимаваха с това, че моите гласоподаватели в Благоевград, хората, които ми гласуваха доверие, нямат какво да сложат на масата си. Разбрах ви. Като казахте, ние си тръгнахме от Възраждане. Преди няколко дни излезе слогана на партията на Костадин Костадинов, който буквално се дублира с вашия. Какво се случва? Нямам представа. Най-вероятно, понеже господин Николай Дренчев, господин Иво Русчев, господин Александър Арангелов са част от нашата партия. Ние си стиснахме ръцете и заедно работим и заедно вървим напред. Може би
там ни наблюдават по-откъсо и след като си разпространихме слогана, те тримата са си го запазили това име дори като бъдещо име на партия, която могат да мислят да правят или да... И то е запазено вече. И изведнъж видяхме, че 3 дена след това Костадин Костадинов излезе в техния сайт, в техните групи с нашия слоган отдолу. Сега алтернатива, на кое да е алтернатива Костадин Костадинов, като той беше част от тези парламенти, които не свършиха нищо. Ние не сме били част от това. Ние сме алтернатива. Значи ние сме алтернатива на българските граждани, които нямаше за кого да гласуват до сега. Защото бяха старите маскари. Ама в това число беше и Костадин Костадинов. Той беше във всички тези парламенти, в които 3 парламента поредни. Каква алтернатива е всъщност той сега? Че той е бил там. Що не е работил до вчера? Що не е работил за хората до вчера? Прагматично, за хората да им решава социалните и битовите проблеми. Аз пак ще се върна на това. Нашата партия се е фокусирала върху това да работим по конкретни проблеми. Ние сме изработили конкретни законопроекти, които касаят хората, законопроекти, които са базирани на това, което са поискали хората от нас. Сега стартираме една кампания в цяла България "Включи се да чуем твоя глас", която кампания ще чуем още проблеми на хората. На базата на тия проблеми ние имаме готови решения, имаме експерти, създали сме експертни групи и създаваме и изкарваме промени в действащи законопроекти или чисто нови законопроекти. Един пример само ще ви кажа. Ние искаме, ще го кажа така, защото ще бъда разбран и след това. Ние искаме да връщаме на всеки български гражданин от държавата по 600 лева на година, което е допълнителен доход. Това ще стане, в Македония го има, като с промени в закона за ДДС на физическите лица започнем да им връщаме 3 или 5% от ДДС-то. На фирмите го връщат. На физическите лица защо не се връщат? В една Македония се връща 1,5%. Ние сме направили промени в законопроекта, които ще предложиме за ДДС, в които промени, ако минат през едно народно събрание, на всеки български гражданин ще може да си сканира касовата бележка с едно приложение в телефона и на 6 месеца или на 3 месеца, на 6 месеца, на 8, на колкото е угодно на държавата, да връща 5% от ДДС-то на всеки български гражданин. Всеки харчи различен обем, но средно сме го смятали, че се пада по 600 лева на български граждани при сегашните нива на заплатите. Интересна идея. Да, слушаме. Работи в Македония и не само. Другото готово решение, което ще вкараме в един следващ парламент, това е сега тук ще отблъсна всички държавни служители и всички общински служители, като гласоподаватели за български глас. Но ние искаме лична финансова отговорност на всеки държавен и общински служител за бездействие. Лична финансова отговорност. Защото в момента един общински служител или един държавен може да не ви обърне внимание, да губите времето, нервите, той си взима заплатата на края на месец. А пък вие си чакате и основателна причина няма. Ако на тези служители държавата им бръкне с конкретен закон на края на месеца в джоба за несвършена работа, все си мислят, че ще почнат и да си вършат работа. А това предното с ДДС-то е част и от мерките ни за борба с сивата икономика. Защото представете си, всеки български гражданин, ако си иска касовата бележка, защото по този начин, като си регистрираш, взима ДДС-то. Че те ще отпадне едно голямо количество служители назначени да следят точно този процес. Да си издават касовите бележки. Така че част от изсветляването на сивата икономика е това. Интересни идеи имате, дано ги осъществите. Как ще коментирате това, което се случи в последния момент в Народното събрание, именно спирането на рекламата на хазарта в медиите? Според вас полезно ли е това действие или ще доведе след себе си още последствия?
Това е също популистко действие преди изборите, целящо да покаже на българските граждани, които са пострадали по някакъв начин имат в семейството си хазартно зависима личност, нали, член на семейството, те нямаха време 8 месеца до 9 да обърнат внимание на това да се гласува и сега в последния момент на парче, на коляно прегласуваха промени, които според мен, това е лично мое мнение, целят обслужването на нечий интерес. Защото спирайки рекламата по телевизиите, те ще я спрат ли да ни пускат брошури в почтата? Не е ли същото? Рекламата си е реклама. Ако трябва да се борим срещу хазартната зависимост и срещу хазарта по принцип, а не срещу това да не се рекламира или къде ще се рекламира. Това да в малките населени места до 5000 човека, като махат казината, нали, игралните зали, това спира ли хазарта? Нали, на 5 км или на 15 км има голямо населено место и там има такава зала, в която всеки може да влезе. Не, пак държавата и то агенцията, може би НАП или не знам кой, някой не си върши работата. Защото ако се създаде регистър, където хазартно зависимите лица да се вкарат, да се ограничат и да им се ограничи достъпа до тези зали, нито ще ударят бизнеса, нито ще ударят медиите, а пък ще решат проблема на много български граждани. Те какво правят сега? Преди изборите, за да натиснат най-вероятно телевизиите да ги излъчват, казват, ние ви режеме приходите от хазартните оператори за реклама. И операторите телевизионните искат, не искат, се съгласяват с каквото им поискат. Това пак обслужва интересите на политическите партии, които вече са в парламента. Всички промени, които направиха в Конституцията, цели да се закрепят. Българското общество не забеляза как тихо и кротко си прокараха нескончаем имунитет. Защото по-рано парламента преключваше и докато се кандидатират наново за народни представители, докато ЦИК издаде, нали, решенията и документите на всеки един, той губи имунитета си. И тук имаше едни 20 дена, от които те ги бяха страх управляващите, които имат за какво да се страхуват. И прокараха промени в Конституцията уж за да добрува българското общество, промени от ПП, които бяха промяната, нали, и Демократична България, а всъщност обслужиха интересите, тесните интереси на лица, които се страхуват от това да останат без имунитет дори и за ден. Това е най-малкото, нали, в тези промени, които направиха. Това е най-малкото. В последния ден смениха председател на Народното събрание. И какво постигнаха, освен да направят поредния цирк? Какво го интересува вашия зрител от, да кажем, Гара Орешец? Това, че председател на Народното събрание е сменен в последния ден на Народното събрание. Освен да гледат. Това е за пореден път. Нали, аз съм се убедил, видял съм го това. Докато бях народен представител, в петък на парламентарен контрол залата беше празна. Никой не го интересува парламентарния контрол от народните представители. Стават и си тръгват, защото трябва да се приберат на село да покажат, че са станали народни представители. Ама тогава трябва да се решават проблемите на хората. Точно в петък на парламентарен контрол, ама те ги няма. Или ако се гласува и се включат камерите на телевизиите, са много активни. Ако камерите на телевизиите не са включени, стоят апатично и дремат по банки. Аз се усмихвам на това, което казвате, но сте абсолютно прав и никак не е смешно. Добре, кой ви подкрепя? Имам предвид, имате ли кандидати в цялата страна? Ние виждаме един от тях до вас, Едуард Ненков. Той е от Видин и е известен на нашите зрители с участието си в редица протести. Ще дам думата на Ери, защото до сега само аз говорих. Той е едно от остриетата на партията. Той е човек с много активна гражданска позиция. Той е човек с нетърпимост към несправедливостта. Здравейте! Добър ден на зрителите и на слушателите. Казвам се Едуард Ненков. Родом съм от Видин. Както и вие казахте, по много протести съм бил заради несправедливостта в България. Бориме се за една по-добра България, за един по-добър начин на живот. Северозапада е откъснат от реалния живот, който се води в големите градове, като София, Пловдив, Варна и Бургас.
Аз съм от 5 години в София и виждам каква е разликата, когато се прибера в родния си град. Във Видин, преди когато ми е било разказвано, имало големи заводи. Тези заводи са затворени. Преди години затвориха и последния работещ завод, в който работеше 80% от града. Може да се направи така, че тези заводи да се възродят, да се намерят инвеститори и Северозапада да има работна ръка за всеки един гражданин. Негова подкрепа ще кажа, че аз съм виждал как се прави бюджет. Това, че пари няма в държавата е мантра, която обслужва управляващите. Пари има, не се разпределят правилно. Разбрах. Добре. Господин Попов, каква предизборна кампания да очакваме от Български глас? Стандартната. На нас не ни се дава достъп до националните медии. Нямаме дарители нямаме субсидия, нямаме дарители. Не сме парламентарно представени, за да имаме трибуна на извънредни заседания, да се поичим от трибуната, за да привличаме българските избиратели. Ние ще работим за хората, с хората на терен, ще обикаляме човек до човека води. Знам, че в България има драстична нужда от справедливост. Ще се опитаме гласа на всеки български гражданин да бъде представен в Народното събрание и в Европейския парламент. Участваме, имаме листи и за европейски народни представители, за европейски депутати. И ще разчитаме на това, че ще се срещаме с хора и всеки ще по някакъв начин да чуем проблемите му, да му влезем в обувките, да видим нещата през неговите очи, за да може утре аджаба и управляващите, ако могат да го чуете, да го видят през нашите очи. Добре, желая ви успех в тази кампания. Няма да е лесно, но както се казва, с много желание и упоритост се постига всичко. Успех още веднъж. Благодаря ви. Благодаря. Успех и до нови срещи. Представих ви Георги Попов, председател на Български глас, и Едуард Ненков, кандидат за депутат от Видин. А ние се връщаме след рекламите. Останете с нас. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. На живо.